ーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。Why are we still here? Just to suffer every night. Hi, how are you? Hello. Is it me you're looking for? I can see it in your eyes. Boom.Случва! Заплювам всички, всичко тенти вътре. You fucking piece of shit. Не. Бум! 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 Защо? Iron! Yeah! Ту-ту-ту! Кое това бе, човек? Хора, това е Hero, Brian. Абсолютно доказано. Да. О, не, той се тръгва, хора. О, не, хора, 3 AM е в момента и го загубихме. Еми, хора, сори, не спрях просто да упарам много добре. Кой ми звъни? Митко! Сапако! What the fuck? Ало! Ало, какво има малко ойненце? Знаеш ли къде ще се намера мръсник? Как го да усъвра? Какво искаш, пак ми звъниш? Ти си психично болен. Ти си по-зле от Митака. Кво ти става? Кво ми звъниш постоянно? Днеска си ми звънял 6 пъти, от които 4 бяха в училище. Go, go, Power Ranger. Ааа, махай си! Чакай. Охо. Два са, има още един. Внимавай. Ще го да се гръмне, е така става. Колко? Hello there. Още има внимавай. Кой ти? Остави го. О, дропна на мюзик, защото го уби скелет. О, оле! Не, не, ела да видиш! Шест крипъра! Ай, чакай! А, те са му избиха повечето. Убих се четирима. Ай, Фонси! О, иди! Има още! Тук ако беше Боже, щеше да умре като куче. Да, Боже, щеше да умре на кучето към. Боже, ако гледаш това, съжалявам. Май, не знам. Имаш една от еко. Оле, лепувизър! Чакай, сме толкова. Не! Куч, съм жив. Това е най-гадния смях, който съм изкървал някакво. Нигито мускито. Не знам, що се сетих за това, виж. Нигито мускито. Някой... Не, no joke, просто си седа изведнъж. Нигито мускито. Яманки! Кво? Яманки! Кво? Диаманки! Какви домати, бе? Диаманки! Ама са само 4. А, диаманти! А, Виктори Рео, не ги чупи. Аз? Его, Крипър! Диаманти. Но, този път те видях, копеле! Не, майка ти тъпи крипър, изпрете да падате! Не, задължително си погасва да си гадняш. Хайде. How are you? Ето го! Още един! Тук ми сниква, брат! Пак ще гръм. Не! Бум! Ох!
Да, на 4 секунди. Е, дедът беше умрял, има такова. Ето, виж колко са криперите. Това е най-интересният клип, който е. Какво? Кой пак? Познах! What the fuck? What? Ало! Какво искаш? Защо? Сено, те му сонанджа даме, му сонанджа хона, кокоро ва синка сърю, му